температура, когато чуя, че някаква маска штура иска да и го туря и започвам аз да пея римите брутални, а с моята банда се правиме на гадни, брат, не сме толкова гладни, по-скоро сме за кинтите жадни и ще правиме обир от казиното или шибаните банки, гледай никакви сме в банки, не пушиме треви, защото римите, които правиме къртат шибаните сени, дори да сме напушени, като някакви наркомани долни и подли, знай, като таралежите сме с ботли. Вие сте педали, знаете да храните планета, рапърите, но едва ли знаете да правите друго, освен да се правите на мангали, защото пак сте заспали, педали, кавали. И ритъма направо ви разби. Аз съм момче от русенското гето, което може да рапира с микрофона, знай къде да направя пак купона. Стигам аз яко градуса, когато рапирам аз в песента. Не може да ме спре даже шибаната дрога, защото аз не я взимам за Бога. Аз просто си рапирам. Какво друго да ви кажа, освен че обичам даже и докато рапирам да тренирам. Да, това ще ви кажа и знаете, че който го прави най-добре, защото знаете ли къде да ме намерите, не